Ами, значи в този вид Параклиса започна да се случва преди 10 години, във връзка с 100 годишния юбилей на училището, с Радослав Чулаков, нашия приятел. Разговаряхме и всъщност той беше мотора така, инициатора, дари първите средства, намери строители, за да може да се изгради в този вид Параклиса. След което започнахме вече да работим и по интериора. Колегите от Богословския факултет във Великотърновския университет, тяхно дело е ултара, абсолютно безвъзмездно го направиха. Другите дарения са от Ловчинския митрополит Гаврил, който дари средства за свещниците и кандилата. Отново Радослав Чулаков закупи 20 кг-овата камбана, която монтирахме преди няколко дни. И общо взето, така с приятелска подкрепа, малко по малко го доведохме до вида, в който е. А да не забравя и италианския ни приятел в Ротари клуба Джузепе Скопиони, който пък направи църковния полюлей. Ръчно изработен църковен. А приносът на владиката? На дядо Сиони? Него преосвятенство Гаврил е 1000 лева. Да, с които закупихме свещниците и кандилата. Велички епископ Сиони ни дари аналой икона, която стои пред алтара. Така, ще бъде ли отворено това повинаги постоянно или само идеята, когато има ученици? Идеята е да когато имаме ученици тук в училище, т.е. когато присъстваме. Да. Т.е. когато има присъствено обучение тогава? Да. Добре, благодаря, това е достатъчно. Да. Значи в този вид Параклиса започна да се